Днес, мили деца, започваме нашето приключение, наречено Дай или Гмуркам се. Заедно с вас ще се гмурнем в дълбочините на моретата и океаните. Ще изследваме растенията, животните и всички, които живеят и обитават моретата и океаните. Всяко едно приключение ще започва с един голям въпрос. Днешният голям въпрос това е: какво знаете за океаните и моретата? И с думички нови, които трябва да научим. Днес думичките, които трябва да научим, това са океани, местообитание и изследване. Какво построихте вие днес? Писта. Така, и къде отива лодката? Покажи как се пързва лодката. Така, и къде отива, като се бързува? Добре, в море. Това са лодки. Къде са тези лодки? Плуват в океана. Добре, плуват в океана. Кой се е качил в лодките? Човече. Добре. Стояне, вашия подбор какво направи? Откъде се влиза кораба? Тук. Това ли е врата? Добре. Идват на море. Така, я покажи къде е пазалката. Добре. Тези въртележки какви ще допълнят? Разкажи. Това е Луна Парк. А тази лодка къде плува тя? Плува към морето. Към се. Пляскаме с ръце. Бяхте чудесни.